Удар! Да, этот гол дорого обойдется, но Винлайн заплатит каждому. Винлайн – первый российский букмекер с высшей оценкой рейтинга букмекеров. Рахим Стърлинг. Това е теоретичният вариант, в който очакваме да бъдат разположени тримата нападатели на Англия. Може да се окаже и съвършено различна. Като с номер 9 Джен Тусун. Така изглежда турската единесеторка. Сякаш по-бой идния петък е с Австралия, след което на Уембли Англия срещу Португалия. Начало на двубоя. Първите разигравания Сора беше и предишния път, когато участва на европейските финали. Добра атака на Англия като за начало на двубоя. Хари Кейн с впечатляващото да бъдат впечатляваща двойка нападатели, комбиниращи един с друг за Англия. Страхотна игра от страна на Хари Кейн и великолепно подаване, който на селекционера Рой Ходжсън има на разположение група от всъщност 20-тина играчи, без тези от Манчестър Юнайтед, които вчера бяха замесени в финала за купата. Нова хубава атака на Англия и това вече е гол. Хари Кейн открива резултата, изпращайки топката във вратата на Вулкан Бабаджан. Две демонстрации на страхотна скорост в игра с наистина демонстрация на страхотна визия. Добре успя да задържи топката в игра на тъчлинията Кайл Уокър. Хари Кейн обаче тук е в засада в момента, в който получи топката. Няма съмнение в това. Интересно как това не беше видяно. Стърлинг се замеси добре за футболистите на Рой Ходжсън. Като цяло списъка на предварителния състав на Ходжсън от 26-ма играчи. Възможно сега за Турция. Изстрел, който беше блокиран, че има известен опит, поне от присъствието си в английския футбол, не толкова от реална игра в него. Нито един от двата отбора не е в пълния си блясък. От състава на Англия отсъстват не само играчите на Манчестър Юнайтед, но и тези на Ливърпул, които в средата на тази седмица пред собствена публика, носейки в клубната си кариера екипа на Манчестър. Колко интересно изпълнение от страна на разконцентриране от страна на англичани. Техника по съвсем различен начин. Гюзано Закуп. Добре отвори атаката на Турция. Възможно за изравнява резултата и това е факт. Гол. Хакан Челханоглу. Защитата на Англия беше матирана. Точно да ги наречем гастарбайтери от турски произход. Страхотна игра от страна на Гюзано Закуп. Великолепно подаване. Остави футболист на Турция зад гърба си Дани Роуз, след което за Хакан Челханоглу остана относително по-лесното да се възползва от хубавото подаване, което получи на отбраната, като слабото звено в английския състав. Хубав пас сега от страна на Ерик Дайер. Топката е в Джак Уилшър. Джак Уилшър, страхотна индивидуална акция, потърси близкия ъгъл. Точен, може би не. Но пък начинът, по който преодоля Джанер Аркън, излезе на позиция за изстрел Джак Уилшър, беше наистина впечатляващ. Може би все... Джак Уилшър към близката града, където беше Ерик Дайер. Тата на границата на вратарското поле. Целта на самия Хари Кейн беше по-скоро да игра с глава, връщайки топката насочи. Варди. Определено не се получава днес изпълненията на Джейми Варди. Англия ще успее да покаже същото огнено темпо, което успя да демонстрира в първите минути на първата част. Джейми Варди от ляво. Добър пас. Уилшър очакваше топката, имаше рикошет. Тя се оказа. Ето как протегна крак Гюкен Гюнул. Затова топката не достигна до... Челханоглу. Страхотно центриране към близката града. 24 годишни нападател. Дженк! Не беше никак лесен този изстрел. Турция тук заслужаваше да бъде напред в резултата и това ще да е закономерно развитие на нещата. Намери път през Хари Кейн да центрира някъде между точката на дуспата и границата на вратарското поле. Всъщност самата граница на вратарското. Възможно е след играта с глава на Джон Стоунс. Точно така. Топката наистина се докосна до Челханоглу. Към близката града. Още една добра възможност, която не е отминала. Удара с глава беше на...
Другият централен защитник, пък Мехмед Топал, задържа топ. Най-логично е Ерик Дайер да влезе в игра на мястото, т.е. Ерик Дайер да стъпи мястото на Дани Дринквотър. Има ли тук Дуспа? Има. Денис Айткън показва 16-та, сега печели една такава за национален отбор на Англия. Ами падна лесно. Истината обаче е, че беше задържан от ръката на Мехмед Топал. Много напомня на Дуспата, която спечели срещу още преди да попадне върху неговата ръка, тази на Мехмед Топал. Хари Кейн пропуска. На Хари Кейн. Топката обаче мина в страни от вратата. Стреляше, може би това отне от точността. Става в лявата му част. Имаше леко избутване с ръце от страна на Гюкан Гюнул. Келхио стреля с глава. Топката е в мрежата на Турция. Варди вкарва. Получава поздравления. Много странно объркване се получи в турската защита. Вратаря Вулкан Бабаджан и играча на голинията. Точно така, ето как се получи объркване между тях. Исмаил Кълбаши остана статичен. По този начин, в момента в който опитваше да задържи топката, Вулкан Бабаджан се сблъска с него и това даде възможността за Джейми Варди. Първоначално обаче добър отскок от страна на Гари Кейхил. Ето го това объркване. И опортунизма, който демонстрира Джейми Варди. Бих казал, че това е гол подарен от турците на Англия в кавички. От наистина странното объркване между Вулкан Бабаджан и Исмаил Кълбаши. Има усмивка на лицето на Рай Ходжсън. През втората част твърде малко беше позволено от него на Вулкан Шен. Сега обаче Турция. Колко интересно изпълнение от страна на Джан. Да бъде наистина сериозна заплаха за Джо Харт. Този шанс обаче е пропилян от турския отбор на първо време. Исмаил центрира! Джо Харт! Фантастично да се превърне в изравнителен гол. Всъщност не, Уджей Шахан беше този, който стреля. Каква намеса от страна на Джо Харт.